Руският президент Владимир Путин подписа закон, който забранява смяната на пола. Законопроектът, приет от двете камери на парламента, анулира и всички бракове на хора с променен пол. Според депутатите, целта е Русия да бъде предпазена от, цитирам, западната антисемейна идеология. Изключение ще се прави единствено за лечение на вродени аномалии. Забранява се и промяната на пола в официални документи и публични регистри. От близо десетилетия Москва следва политика на традиционни ценности, която се отразява на ЛГБТ общността. През 2020 бяха забранени еднополовите бракове. По официални данни над 2000 души са сменили пола си незаконно в рамките на 4 години.